Хора, ние ще играем на планец. И разкъсахме на лайненца. Бум! Бам! What you gonna do now? Те умряха. Ако можеш, Гюби! Няма да можеш. Откъде дай? Вау! No! I did it! Не! Гадост. Аз съм. Добре. Така, хора, сега ще съм аз. Моля пак, моля те. Хайде пак. Така. Fuck you, mom! Аз съм. Но! Извинете, хора, но се изложих. Защо си се изложил? Няма да можеш. Ще успея. Браво. Но съм добър. Браво. Няма можеш на 100. Не можеш на 100. Сега съм по-добър, ей. Ще смачкам фасона, ей. Не! Гадост! Ама стигнах по-далеч от тебе. Извинете за тази реклама. Ха-ха. Моля пак. Добре. Добре. Той баш силният човек е. Да баш си по-силен от Супермен. Идеално 100%. Аз съм го правил. Вой за малко. Браво! Давай. Браво е. Давай. Браво, мина го. Аз съм го гнал. Аз съм стигал. Минавал съм. Много пъти. 100. Така стигал ли се? Да, дори съм го минал. След той има слънце. Слънцето. Унищожава слънцето. Трудно ли е много? Ама само, че той нещо Трябва да ти е до края. много е бързо. Не до края ми. Той ти е до тук, ама трябва да си много бърз, да си наблюдателен. Разбираш ли? Аз мога да го мина. Аз съм го минавал. Значи той ти е било последното. Не, има и по-дълго от слънцето, ама... 100% 3 пъти го направих. Взел съм. Да не успея, хора. Много сме добри. Нали? Да, мина го. И това не е слънцето, хора. Да, то сприлича, че не е слънцето. Нещо като слънце. Приличаше на слънцето, нали? Да. О. Не, защо го И направих? аз така го направих. И аз така го направих. Нали? Добре. Не, молята! Добре, ай, Това ти за последно излизам. Ти кратай тук. Навънка? Не, тук. Навънка. Не искам навънка. Ще стекли. Чули? Какво? Изтегляш една хубава и после да не кликнем и после излизаме. Чули? Да. Game over. Това ще бъде за клипа, хора. Ще се видим в следващия клип. Хайде, чао. Чао, До чао. нови